Луната пак изгрява, луната пак изгрява. Луната е цяла. Луната е цяла, пълнолуние настава. Земята озарява, сянка се прокарва, не иде в тъмата. Бухала припява от мъглата, но си вие долу в невята. Призраци изкачат от едрата на земята и нападат. Ура, те ще опадават, те прощават. Мрежите оплитат техните души. Клетници, несретници и зеници на земния живот, приемащи на гроб на злото на сара. При пълнолуние луната е цяла, пробужда се живота, на земята устаряла. Всичко се променя, сенки се превръщат привидения. Гласове и писъци оттекват възстезания. Целият този ужас, този тайнствени послания, който е навън, сам, нека бяга, да изчезва веднага. Нещо страшно чака го, тъмното при пълна луна. Злото е излязло на свобода, търси някой да обсеби, иска някой да нарани. Вярат постоянно ни дете и ще го прави до ранни зори. Докато всичко отихне, докато луната се скрие. Луната е цяла, луната пак е изгряла цяла. Нещо странно става, земята полудява. А някъде в гората вълците разкъсват месата на овцата. Кухала изяжда на мишката главата. Всичко живо, изгладяло, зажадяло. За кърмищата сякаш изживяло. Морето разбесняло, полудяло. Пристанища заляло, дори небето се е издало и надало гръмовния си вик. При пълнолуние луните полудяват, животите повесняват. Даже и природните стихии се развилняват. Нещо страшно предвещават, бързо скрите не прощават. В гората са мотиви и дървета оживяват. Истината казвам, приказки ли мисля, ще разказвам. Аз съвет ви давам и на злото забранявам. Стой далеч от нам, тогава в този късен час. Пълна е луната, границата между двата свята е разбита. Само тогава в такава нощ злото ни връхлита. Луната е цяла, луната пак е изгряла цяла. Нещо странно става, земята полудява. Луната е сестрата на земята, връзка между двата свята. Материален и духовен, този цикъл е вековен. Облъчваща енергия, която сила притежава. Космическа тайна, мощ безкрайна, магия незнайна, луна омайна. При пълнолуние душата или съзнанието на всяко едно зло същество роди само, незнайно къде, то оттърси приключение. Трябва да направи честно приношение. Все отваряне на портите, мъртвите искат да вземат светът на живите. Да винаги да нов Господ Бог да ни спаси. Помни, луната трябва да се затъмне, но как? Запалете седем същи враг, окарете с тъмя свещения саркофаг и молете се да не се събуди злия върхолак. Господи, прости ни, пощадини, не позволявай на злото да брани по земята. Затъмни луната, гръм в небесата ще зна. Слава тебе, Господи, мрачен облак, мрачен облак.